Как да играем с Пъро? Следвай това видео, за да научиш всички забавни функции на Пъро. Първо, нека да сложим батериите. Използвай малка отверка и сложи 4 батерии с размер 3 пъти А. Върни вратичката на отделението и я затвори здраво. За да включиш Пъро, постави превключвателя на позиция различна от центъра, за нормална игра. Придвижи превключвателя към центъра, за настолна игра. Внимание! Режимът за преследване няма да работи при тази позиция. Говори на Пъро или плесни с ръце и той ще реагира. Пъро ще избягва препятствията. Гали главата на Пъро с дланта си и почувствай как мърка. Продължи да галиш Пъро и той ще заспи. Шшш! Пази тишина или Пъро ще се събуди. Натисни носа на Пъро и той ще започне да души. Натисни го отново и той може да кихне. Пъро може да бъде много емоционален. Опашката му е много чувствителна. Ако го хванеш за опашката, Пъро ще ръмжи и ще съска разстроено. Нежно го погали по главата, за да се успокои и отново да бъде щастлив. Да разгледаме аксесуарите на Пъро. Играчка мишка, панделка, магнитно лакомство рибка и четка. Хайде да похапнем. Постави магнитното лакомство рибка от лявата страна на устата на Пъро. Махни я преди да са минали 5 секунди и той ще издаде звуци на недоволство. Остави рибата, докато той повдигне главата си и чак тогава я махни. Вече си в режим на търсене и преследване. Движи играчката мишка пред Пъро и го накарай да я преследва. Движи играчката бавно, така че той да я следва. Да му дадем въздушна целувка и да видим как ще отговори. Натисни и бързо освободи бутона. Сега му изпрати целувка. Натисни и бързо освободи и можеш да го правиш отново и отново. Време е да видим специалните функции на Пъро. Следвай тази последователност и ще пробваш всичките му функции. За да стигнеш до тях, натисни и задръж този бутон. Вече си в режим Бейсмен. Пъро ще повтаря с мялкане всяка мелодия, която му изпееш. Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Да покажем още една специална функция. Функция повтаряне. Натисни и бързо освободи бутона отново. Като чуеш този звук, знай, че си в режим повтаряне. Как си? Как си? Кажи му нещо и той ще го повтори. Много си сладко. Много си сладко. Погали го за промяна на гласа. Аз съм робот. Аз съм робот. Да пробваме друга специална функция. Танцов режим. Има два различни танцови режима. Първи – танци по музиката на Пъро. Втори – танци по твоята собствена музика. Ето как. След режима на повтаряне отново натисни и бързо освободи бутона. Кажи му танцувай или създай шум.
Погали го по главата, за да го накараш да танцува на твоята музика. Постави устройството, което ще възпроизвежда музика, близо до него. От танцовия режим натисни и бързо освободи бутона, за да влезеш в режим за правене на музика. Той произвежда нота с всяко докосване. Първо има много мелодии в режима за правене на музика. От този режим натисни и бързо освободи бутона, за да влезеш в следващия забавен режим. Режим с отговаряне на въпроси. Задай му въпрос. Обичаш ли пролетта? Вали ли сега? Обичаш ли туршия? Не е ли забавно? Време за следващия режим. Натисни и бързо освободи бутона, за да влезеш отново в режим на преследване. Сложи панделката на опашката на Пъро. Штръкни я на място. Колко сладко! Не забравяй да режеш опашката на Пъро. Това е Пъро, твоят нов приятел Коте.